Здравейте, приятели! Време е за Балкан фолк, седмичното телевизионно предаване за музикален фолклор. В следващите 40 минути ще направим всичко възможно да се позабавлявате от сърце. Подбрали сме музикални изпълнения, които ще ни помогнат да го направим, за да може да отпуснете душата и сърцето си, да се чувствате свободни. И така, какво сме подготвили за днешната ни среща? Как ще изглежда тя, събрана в една минута? Вижте! Днес Балкан фолк ще започне с изпълнение на женски народен хор към Народно читалище Развитие, 1902, село Мерданя, община Лясковец. След тях автентични родопски песни ще ни зарадва самодейната група за изворно народно творчество Орехово и трио Персенк към Народно читалище Родопско бъдеще 1895, село Орехово, община Чепеларе. Днес ще се радваме и на танцовите умения на представителите на танцов ансамбъл Фаворит към Народно читалище Вълчо Русковски 1894, град Угърчин. На финала ще ви припомним четирите песни от класацията «Песен на месец юни». Видяхте кои са изпълнителите, които ще ни радват по време на днешната ни среща. Обещавам ви поне едно-две изпълнения да има от всички тях в следващите минути. Първите песни са на женския народен хор от село Мерданя, община Лясковец. Художествен ръководител на талантливите изпълнителки е госпожа Красимира Колева. Да ги слушаме с интерес. Отново отлично представяне на сцената на Старопланински събор Балкан фолк. Тази година се състезавахте и в Третата световна купа по фолклор. Защо решихте да се включите и в нея?
Ами по принцип, всяка година обичаме да експериментираме с възможностите си и трудим се и накрая искаме да оберем плодовете от труда. Доволни ли сте? Да, абсолютно доволни. Кои песни изпълнихте? Такала ли си, моми на мале? Е едната песен, а другата е фолклорна китка, в която сме включили песни от различни фолклорни области, като започваме първоначално с по-бързи песнички и накрая преминаваме в бавна родопска песен акапелно. Кой аранжира тази китка? Аз. Подготовката аз я правя, съобразявам се с възможностите на колектива, някъде олекотявам самата обработка на песните и с малко повече труд се получава.
след изпълнителките от село Мерданя, сега е време да се потопим в магията на Родопа планина. Ще го направим с помощта на самодейната група за народно творчество, която се нарича Орехово и от село Орехово, община Чепеларе, Любен Маданков работи с формацията, която заснехме в дните на Черноморския събор Еврофолк. Чувстваме се с много отворени души и сърца и ни дава стимул да продължим. Два пъти се отказвах, аз съм много възрастен на 75 години, ама нещо ме тегли и качи ли не мога да се откажа. Успяхте ли да предадете на младите опита, песните? Да. Имаме много млади хора, които поддържават наше пеене, които ни слушат с много голяма, с захлас ни слушат и почват да не да имитират, почват да продължават да пеят нашите песни. Самодееца е с широко отворена душа. Самодееца е една педе над всички. Самодееца обича хората, самодееца няма зла умисъл, самодееца е човека, към който трябва да се придържат всички и да, защото няма завист, няма злоба. Това е самодееца. И дано всички продължават така. Здравей! Здрасти! Как се чувстваш на сцената? Добре. Усъвършенстваш свирането на гайда. Къде се обучаваш? Помага ми Веско Козарев. Там тренирам. Къде? В Пловдив. От колко време се занимаваш с гайда? Кога започна?
Започнах на 4 годишна възраст. Сега на колко си? На 10. Няколко думи от вас. С какъв репертуар спечелихте тези отличия? Ами както винаги стремим се да представим региона, нали, конкретно, нали, като цяло Родопите и конкретно региона, в който сме. Песните, които са характерни за региона, в вида, в който сме ги научили, като текст, като музика и като визия най-вече. И се радваме, че, нали, се е получило, пътя е правилен, по който вървим. Стремим се да запалим повече млади хора, да се запази българското, защото само така може да оцелем като нация.
След чудните песни от Родопа планина, сега продължаваме с танцов фолклор в нашето предаване. Ще го гледаме в изпълнение на ансамбъл Фаворит от град Угърчин. Михаил Денев е ръководител на формацията. Освен танци на изпълнителите от Угърчин, ще видим и интервю с маестро Денев в днешното предаване, така че насладете се и на танците, които следват. Какви други участия имал състава за 2-годишната си история? Ами имахме участие в Черна гора. Миналата година бяхме отново тук на областния фестивал, който е на област Ловеч, Троиче. Там също спечелихме много награди. Какви са впечатленията от Старопанински събор Балкан фолк? Отношенията ни с вас са дългогодишни? Да, аз много години участвам и с други състави, сега втора година с този състав. Съжалявам, че с плевенския състав все не могат да се включат, защото съвпадат програмите, но за до година и с плевенския състав ще се включим. Участвал съм с Дъбник в Приморско, Китен. Щом участваме, значи го харесвам и това ни така дава хъс за работа, защото все пак има конкурсен характер, нали? И мотивацията е голяма.
27 юни до 7 юли 2019 година бъдете част от 11-ти европейски шампионат по фолклор Еврофолк, ежегодно провеждан в едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. И тази година фолклорната надпревара ще включва образци от съкровищницата на европейския фолклор – гласни и завладяващи изпълнения. Благодарна публика, престижни награди и телевизионна слава очакват най-изявените участници. 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! След танците е време отново за песни в Балкан Фолк. Те имат по-особен статут, участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно.
та питам, да си та питам, мари ти чували си за мен да галчок. Село, село, че съм бил ходил, че съм бил ходил, че съм бил ходил, мари съм бил чукал, по чузди порти, по чузди порти, по чузди порти, радуйна ваша. Ако вече сте избрали своята любима песен, то побързайте да гласувате за нея. Направете го на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Очакваме ви! Довиждане, до следващия път!